Каде кочи според вас македонският тим? В това, че не се придържаме към изворите, така както е постановено всъщност в договора за приятелство и добросъседство. Гледаме изворите, там нещата са повече от очевадни и в случая се опитваме по различни други начини, изкарвайки странични тези с не до там обоснован характер, като с така известната теза за прилагането на мултиперспективност, разбирана много погрешно, по един политически, а не по един научен методически начин, свързан с преподаването по историята. Следната средба е в октомври. Кой е ключът за придвижуване напред? Да, всъщност, именно по искане на колегите от Скопие, тази среща беше отложена във времето толкова напред, за 5 месеца към средата на октомври е предварително планирана. Ключът е в повече спокойствие, повече така добронамереност и повече придържане към изворите, такива каквито са, към това, което Йоан Владислав, да кажем, племенника на цар Самуил е заявил, към това, което Гоце Делчев сам се описал в своите писма и с спокойствие към търсене към това, което ни обединява, а не което ни разделя.